Приятели, продължавам разговора ми с Атанас Чубанов от сайта Биво, главен редактор, но и така, правилно те представям. Да, правилно. Най-главният, тъй като друг няма. Единствен тогава, единствен главен редактор. Извън шегите. Струва ми се, че темата за случващото се с около разследването на убийството, опита за убийство на Сергей Скрипал в Великобритания, започва да става все по-важно и все по-тясно свързано с вътрешно-политическия живот в България. Икономическия и вътрешно-политическия. Какво имам предвид? С теб говорихме, преди нали, да пусна записа, говорихме за връзката 2015 година. Аз си спомням, че излизаха, мисля, че още същата тази година, или веднага, да, точно така, горе-долу по времето, по което стана ясно, че Гебрев е бил най-вероятно е правен опит да бъде отровен, излезе информация за това, че той търгува, изнася оръжие, не знам дали оръжие, но някаква военна техника, военно оборудване за Украйна. Точно през този период, август 2015, вероятно до към средата на 2016, обратното 14-15 година. Тоест в самото начало на конфликта, на руската агресия, на анексия на Крим и на войната, която започна Кремъл срещу Украйна. Можем ли да търсим руска връзка в, за сега, хипотезата, изнесена от сайта за разследваща журналистика Bellingcat, ако не греша, оттам тръгва или там най-сериозно се говори по този въпрос, опита за убийство на, или опита за отравяне на Гебрев с Русия през този военен интерес към Украйна? Какъв е твоя прочит на нещата? Мисля, че може да се търси връзка. Първо, това, което излезе много сериозно, става въпрос за една репетиция, така да го наречем, за това, което се е случило в Великобритания с Скрипал. Тоест, отравяне с невропаралитичен агент от вида на новичок. Нали, тя е била... Ще те прекъсна. Да. Тя е била репетиция, включително и репетиция на провала, защото казвам го без ирония към Гебрев, който е бил обект очевидно на опит за убийство, но и в двата случая има провал. Не са убити мишените. Да, точно така. Сега в големият въпрос, и който трябва да се изясни, е дали това е свързано с придобиването на Дунарит. Тъй като помните хронологията, Дунарит остана в орбитата на Цветан Василев, след като се разделиха с Делян Паевски, и беше обект на една продължаваща и до сега институционална, съдебна, всякаква атака, за да овладее Паевски и Дунарит, която минава през блокиране на Гебрев, който искаше да влезе в... който започна преговори, за да влезе като собственик с увеличение на капитала в Дунарит, преди да бъде отровен. Тоест, някъде, може би, март 2014 година. Ако си спомняте, тогава се появи една странна птица, Пиер Луврие, един белгиец с руски паспорт, който заяви, че за 1 евро е купил половината държава. Тоест, големите активи на КТБ, Viva.com и Дунарит, нали беше тези фирми. Зад него се така стръчаха ушите на руснаци. На един руски олигарх Малофеев. Тази сделка обаче не успя. Извинявай, пак ще те прекъсна. Малофеев, винаги обичам да вкарвам по-цялостен контекст. Малофеев е този, който е главният спонсор, мисля, че на канала Царград, през който се изявява Дугин, например, и Малофеев беше спряган с опит за придобиване на TV7 в България. Нали правилно помня събитията? Точно така, точно okay. Много добре помня събитията. Има снимки на този Луврие с Малофеев. Имаше интервю даже на Малофеев, ако се не лъжа, в Капитал. Той не крие, че православен олигарх иска да разпространява влиянието на концепцията на Дугин за евразийството и за това, че България трябва да е в орбитата на големия руски брат, нали, който защитава православните ценности и така нататък. Тук говорим за друго. Тук говорим за този провал, нали, на тази сделка, след което Гебрев се опитва да влезе в капитала на Дунарит и го отравят. Сега, много наивно е да се мисли, че това е станало само с един агент.
Тоест, за един до сега има информация, че е пътувал до България и в същия ден, в който Гебрев е отровен, напуска обаче по друг, по друг канал. Тоест, не със самолета, с който е трябвало да отлетим, ами пътува до Истанбул и оттам, нали, пътува към Москва. След това се връща в България втори път и Гебрев казва, че пак е имало такива симптоми на отравяне. Но това вече е така по-мътна история, нали, за втория път. Но първия път, да речем, съвпада с намерението на Гебрев да влезе в Дунарит и той самия казва, че не е оръжието, което изнасяме за Украйна, а Дунарит. Заради това той подозира, че е бил отровен. Какво се случва след това? Значи, паралелно текат някакви процеси. Знаете, че разграбването на КТБ продължи доста време. Дунарит беше една от апетитните хапки. И в края на 2014-та, т.е. ноември месец, един от главните кредитори на Дунарит, Едуардо Миролио, загадъчно катастрофира на магистрала Тракия при Карнобат. Посред бял ден, слънце пече, празна магистрала с луксозна кола, BMW, нали, някакъв виш клас. Изведнъж излиза от пътя, нали, удря се в... не знам какво, в мантинела, в дърво, умират двете жени, които са на задната седалка, Миролио, и който е бил на предната седалка, и негов сънародник, оцеляват благодарение на коланите. И никой нищо не помни от двамата оцелели какво се е случило. Тоест, много загадъчна катастрофа. Една от хипотезите е, че може, вероятно е атентат, нали, чрез някакъв газ, който контролирано е пуснат в колата. Месец по-късно Миролио продава, цедира на една офшорка вземанията си към Дунарит. Извинявам се, някой звъни, ще трябва да прекъснем тук, ще монтираш после. Да, разбира се. Окей, вече записваме. Значи прекъсна след разказа ти за катастрофата на магистралата. Да, месец по-късно след тази катастрофа загадъчна, Миролио цедира своите кредити Дунарит на офшорката ViaFot, която е създадена 2013 година, ако се не лъжа. И тук идва дали, нашето разкритие, че тази офшорка ViaFot е на адвоката на Пеевски, Сашо Параскевов Ангелов. Това е разкритие от панамските документи. И чрез тази офшорка започва съдебна институционална атака срещу Гебрев, за да бъде отстранен от собствеността в Дунарит, да бъде овладяна фирмата Дунарит. Искаш ли да те прекъсна, за да обобщим нишката? Значи, през 2015-та тече опит да бъде прехвърлен Дунарит на Гебрев. Да. Това очевидно не се харесва на някой както в България, така и в Русия, защото Малофеев има интерес от това. Кой е Малофеев, казахме малко по-рано, го обсъдихме набързо, и каква е най-бегло неговата връзка с България. След което се оказва, че този още един играч по схемата, французина, за който ти говори, загадъчно катастрофира на... Не французина, Миролио. Миролио, пардон, да. Той е друг играч, той няма общо с французина, с белгиеца, нали, Пьер Лаврие, той е един от старите... Так, един от старите бизнес партньори на Цветан Василев, нали, още от времето на КТБ, развива бизнес с текстилен бизнес в Сливен и така нататък. Беше моя неволна моя грешка беше, след което изведнъж се появява, опита продължава да бъде овладян Дунарит и се появява офшорка, контролирана от адвоката на Пеевски. Точно така. И цялата държава се впряга зад тази офшорка да помага да бъде отстранен Гебрев и да бъде даден Дунарит на офшорка. Включително и през отнемане на лиценз, нали, на завода, на фабрика. Включително през отнемане на лиценз, включително през вписвания по нощите в търговския регистър. Знаете как става. Нали? Тълбоката държава се активира. Но какво е важно в случая? Да. Първо имаме опит за убийство, което самия Гебрев свързва с намерението му да влезе в Дунарит. След това имаме тази институционална атака през офшорка, свързана с Пеевски. Обаче в същото време не трябва да забравяме, че дълбоката държава и службите, които дали, Пеевски контролираше, макар и за кратко, дали, отказаха изобщо да разглеждат хипотезата години по-късно, че трябва да бъдат
изгонени руски шпиони заради атаката с Новичок в Великобритания. Mm-hmm. Тоест имаме един синхрон, така да кажем, на интереси, нали, за абсолютна безнаказаност на действията и прикриване на действията на руските шпиони, убийци от ГРУ, да, в България, защото ето сега научаваме, нали, от независими разследващи, че е имало атака с Новичок. Е имало руски шпионин, който е идвал в България. Това се е знаело от българските служби, естествено. Те са изготвили справка за британските служби, които са поискали такава справка. И толкова години, 3-4 години ще станат и тази година, ние сме в пълно неведение, че България е терен на такава секретна операция за убиване на за убийство, нали, която е подготвена от чужди служби. Да. А между другото, изключително показателно и за ролята ни в НАТО, в Европейския съюз, за доверието в нашите служби, за това как нали, ние се позиционираме спрямо нашите партньори. Искам и се обаче да питам нещо друго. На моето мнение, на мен ми изглежда, че не става дума за интерес, а става дума за страх. И ще ти кажа как аз го разбирам страха и каква е причината за този страх. Ноев. Нали, говорихме си малко и за Бойко Ноев с теб преди запис, как се казва, предварителния разговор. Да. Ако той е на мнение също... Кажи защо си говорихме, защото това е важно. Той е на мнение, че... Точно това искам да те попитам, да. Мишената Гебрев всъщност е мишената Дунарит. Да. Което е в пълно съвпадение с намеренията на, да ги кажа, да ги нарека така, ченгетата около Пеевски, защото според мен той е само фронтмен, нали, на бивши ченгета от Държавна сигурност, да овладеят Дунари. И тук е интересното. Значи, ако приемем медийната информация за вярна, че Ноев е придружавал Гебрев на среща му с Борисов, и ако приемем, че Ноев е прав за това, че смята, че опита за отравяне е свързан именно с Дунарит, тогава изведнъж се оказва, че е много по-зловещо. Оказва се, че ГРУ, че руската агентура, отново говорим за хипотезата, че Гебрев е бил тровен с Новичок, но нямам до сега основания, нито аз, нито ти, нали, да се съмняваме, че Белинкет се измукват информация от пръстите. По-скоро всяко едно тяхно твърдение е доказано с много сериозни факти, включително и последното за двамата солсбарийски гей мъченици. Да. Нежеланието на Борисов да изгони руски агенти може и да се дължи на факта, че ГРУ може да отвърне на удара и да умишлено да оповести информация, уличаваща именно това съдействие. Разбираш какво напред? Някаква такава зависимост дали е възможна? Ще изпадаме в спекулации. Така всяка служба по света, според мен, като си има предвид криминалното минало на Борисов, може да го държи на къща. Но, нали, американците и руснаците, предполагам и дори унгарците, нали, където той се е подвизавал в ранните години. Младежките си години. Младежките си години. Да, това са спекулации. Възможно. Аз друг въпрос си задавам. Доколко Борисов изобщо контролира нещо в тази държава? Тоест, доколко той има думата? Ами ако той е подвластен изцяло на чужди служби, какъвто най-вероятно или логично е... И на български служби да е подвластен. Все пак не забравяйте, че имаше едни писма, нали, до американското посолство. Има едно дело, което е заведено в щатите, в което се описва как е заграбен буквално Булгартабак. Mm-hmm. Нали, от Пеевски, един контрабандист в Дубай, нали, с помощ от руската банка ВТБ и с благословията, политическата благословия на Доган и Борисов. Техните парламентарни групи гласуваха да бъде продаден Булгартабак на една трета от цената, която даваха международните мажори, нали, в бранша. Да. Примерно British American Tobacco или там, нали, някакво корейски, японски грандове. Защо ще се продаде на някаква офшорка, едно печелившо българско предприятие, на такава занижена цена,
и какъв е интерес на държава, не се вижда. Да. Но пък се вижда какъв би бил интереса на Борисов, нали, измерен в политическо влияние, медиен комфорт, нали, добре, медиен нататък. Ако още малко, ако поразсъждаваме. Той сега си мисля, че той просто няма думата. Той е една кукла на конци, контролирана от бившите ченгета, нали, около чието фронтмен в момента е Делян Пеевски, и се опитва да лавира и да си спаси политическото име и пост, но доколко това му се отдава е спорно. Не виждаш, че рано или късно нещата излизат наяве. А логично ли е тогава да разсъждаваме в посока на това, че всъщност той е обект на, как да го кажа, той е, нали, между двата буфера на два вагона на държавна сигурност, да го кажем така. Ти говори за ченгетата, бившите ченгета ги нарече около Пеевски, а пък Гебрев самия, той по спомен отново информация от медиите, също има агентурно минало, първо, и второ, неговата връзка с Кинтекс е известна на всички, а пък Кинтекс също така е свързвана активно и с държавна сигурност по времето на комунизма. Тоест, очевидно е, че Борисов, ако не продукт, то поне в момента е изцяло зависим от тези различни крила на държавна сигурност. Логично ли е това заключение? За мен е логично и даже бих малко дръпнал и към Москва. И с, как? Тези, знае се много добре, че службата за външно разузнаване, тези белите якички и рижите красавици, като Анна Чапман, нали, внедряват агенти, нелегали. И Мария Бутина е рижа, мисля, между другото. Да, и Мария Бутина перат пари, но те не прибягват към остри действия. Тоест, не са те убийците. Убийците се оказаха от ГРУ. Остри действия, прекъсната секунда. Остри действия, остри мероприятия на жаргона на службите. Да, за премахване на като с Георги Марков. Да, още тогава, да. Тоест и там също службите се борят за благоволението на бащицата, нали, и възможно е да има търкани и конфликти между тях. И аз по-скоро виждам Малофеев като човек на СВР, нали, като агент за влияние. Служба за външно разузнаване на руски. Да, те отглеждат агенти за влияние, а ГРУ, нали, с своите убийци, нали, се кооперирала поради конвергенция на интереси с мутрите в ДС, които се олицетворяват от Пеевски, така да го кажа. И да вървим, може би, към така финалната фаза на разговора. Излезе в българските медии, вероятно си е проследил, мисля, че Фрок писаха най-вече по тази тема, за това, че всъщност Пеевски и вътрешния министър са били в Дубай, ако не греша, по повод разследване. Разследване, свързано с тероризъм и финансови измами. Имаш предвид Цацаров. Аз какво казах? Цацаров? О, не, извини. Да. Мисля, че лапсусът е пределно ясно и обясним защо го направих, да, без да искам. Алтер-его, да. Да. Цацаров и вътрешния министър са били в Дубай по този повод. Ако наистина става дума за тероризъм и финансови измами, може ли да търсим, логично ли да търсим връзка с информацията, която Биво преди време писа, цигари на Българтабак към ислямска държава? Значи, не е точно ислямска държава целта на тази контрабанда, по-скоро са други формирования, нали, които са свързани с ПКК, с други такива, нали, да. Просто като се погледне територията, през която минават тези цигари, наистина там, нали, има и територия на ислямска държава, която вече, нали, е силно редуцирана, но на всички случаи, в която се изсипе такава манна, нали, от контрабандни пари в един регион, където на всяко КПП трябва да платиш, за да ти минат камионите, и всеки събира парса, данък, преминаване, мост и така нататък, и тези пари се въртят между различни групировки, да, може да се говори за финансиране на тероризъм, най-общо казано. Царина, как да, конкретно за ислямска държава, трябва службите да предоставят съответните данни, но и те са там. И те са в този район, през който минават камионите с контрабандни цигари на Българтабак към Турция. Е, към Иран. За службите, да. Мисля, че цялото така, и ваше разследване беше подправено, да го кажем така, с препратки към доклада на турските служби по същия повод, да, по същия въпрос. Но те не визират ислямска държава, те визират ПКК по-скоро, не са толкова фокусирани върху ислямска държава, така да го кажем. Да, окей, разбрахте.
Ами, аз общо взето мисля, че изчерпахме темата, освен ако не съм пропуснал нещо, което ти да допълниш. Ами, ще видим какъв е резултат от визита в Дубай. Все пак тече и това дело Магнитски, нали, по което трябва да се вземе решение. Излязоха данните, които ние публикувахме за количеството цигари, които се изнасят от една фирма, свързана с контрабандист. Сега ще публикуваме нови данни, тъй като обсъдихме пак митниците да ни дадат нова порция данни и чакаме от тях да ни дадат нови данни. Да, не знам доколко следиш новините от България, но вчера Борисов обяви да не се притесняваме, мисля, че дословно го цитирам, никой не краде българите. Обърна се към българските граждани, не се притеснявайте, никой не ви краде. По повод, нали, дроновете, които ще следят пъти на горивата. Виж, ние освен, че имаме вътрешна контрабанда, с която, нали, се борят така активно с дронове, сме и страна по един куп договори и конвенции за ограничаване на международната контрабанда. И така, че Булгартабак изнася цигари за контрабандист, да се твърди, че това не е контрабанда, защото ние всъщност правим износ и това е хубаво за българския бизнес. Да, разбирам. Не е коректно спрямо партньорите и международните договори, които сме подписали, защото утре някой друг може да започне контрабанда, която да влиза в България, и да каже ми, то това за мен е, нали, полза. Това е като... Те има голяма работа. Нали? Тоест тази позиция не може да се защитава в международен план. Тя може да се защитава пред 80%, които следят медиите, които обгрижват властта. Да го кажем разбираемо за тези, които не разбраха какво си казахме с теб. Подобно на наркотрафика, това е трансгранично организирана престъпност, контрабандата. Не е контрабанда само каквото влиза незаконно в България, но и това, което излиза незаконно от България. Грубо дори казвам. Да излиза законно, нали? Да, то може да е контрабанда другаде, да. Да. Ами добре. Някъде може да е контрабанда, да. Нека тогава да оставим този разговор отворен за Гебрев, защото, доколкото аз знам, предстои втори комплект разкрития на сайта Bellingcat, който ще е в началото на започващата след ден седмица. И тогава, ако има какво, да съчетаем вътрешния, нали, разговор с теб, който направихме, с информацията, която най-вероятно ще излезе по отношение на международния прочит на този руснак. Искам и с теб да проведем един разговор и за прекалено многото вече информация за руския агентура, действаща от България. И по отношение на Тръмп, изборите в щатите имаше едни арестувани, екстрадирани, и по отношение на заговора за опит за преврат в Черна гора. Сега виждаме, нали, новичок, евентуално в България, най-вероятно също е бил използван, но затова ти предлагам другия разговор, защото вече говорим близо 20 минути. Много ти благодаря за този разговор. Благодаря и поздрави на твоите зрители. Нашите! Чао за сега! Да.